Здравейте, аз съм софтуерът, който чете посланията на анонимните в момента. Ние не сме организация, за каквато ни смятате вие. Нямаме определен лидер, спонтанно организирани сме. Предимно млади хора, повечето с много добри компютърни умения. Ние можем да унищожим ислямска държава и го правим. Защо не чувате за нас? Медиите крият от вас нашите действия. Сега ще питате защо? Защото не искат да научите истината. Трябва всички хора да се обединим и да запазим нашата планета. Тя е много сериозно застрашена. Знаете ли за изпепеляващото оръжие в Сирия? Не сте чували за него, нали? Лидерите го крият от вас. Пазят тази тайна, защото са решили да унищожат цяла Европа с него. Кои ли? Това са лидерите на Америка, Ислямска държава и много други. Да Ислямска държава и Америка си сътрудничат. Нашата организация ви съобщава на прост език за действията и постъпките, които извършваме. Искате да научите още нещо? Извънземни не съществуват, това също е прикрито. В сериозна опасност сме с всички на земята, пазете се взаимно, помагайте си, това което ние анонимните виждаме е зло. Колко бежанци влязоха в България? Защо на бежанците им се доставят оръжия както от Турция, така и от САЩ? Ако не помните, наскоро бяха открити оръжия, изпращачите заявили, че това са помощи за бежанците, но какво откриха на брега на Бургас пратени с кораб тонове оръжия за невинните бежанци? Ще питате кой ги изпраща? Идват от Турция. Съветваме ви за пореден път да се обедините, всички заедно. Ще ни чуете скоро отново, до тогава бъдете готови за всичко. Ние сме анонимни, ние сме легион. Не прощаваме и никога не забравяме. Очаквайте ни.